Добър ден, уважаеми колеги. Отново съм сред вас. Благодаря на организаторите. Отново съм в тандем с доктор Томова. И отново ще процедираме по същия начин. Аз ще изнеса пред вас алопатичния начин за действие при хроничната тазова болка. Доктор Томова ще ви запознае с хомеопатичния аспект на този въпрос. И така, хроничната тазова болка ще започнем първо да я разглеждаме с определението на това какво е болка. Болката е неприятно сетивно и емоционално усещане, свързано с актуално или потенциално увреждане на тъканите. Тоест, дори и когато ние не откриваме някаква патология, ние трябва да приемем, че тази пациентка, тази жена има болка. Тоест, болката е винаги субективно усещане. Болката не се измерва в милиметри, в килограми или в милимоли. Тя е винаги субективно усещане. Много знаем и сме учили по пропедевтика на вътрешните болести, по патофизиология и така нататък, какви видове болка има по своята характеристика, по своя начин на възникване и така нататък. Най-общо казано, ние може да я разделим на остра и хронична, но когато става дума за хронична болка при жена, ние трябва да я разделим и на още един подвид. Циклична и нециклична. В зависимост от това, има ли връзка с менструалния цикъл, в каква част от менструалния цикъл се появява. Нещо, което ние в ежедневната си практика много често пропускаме да питаме. Циклична или нециклична е дадена болка. Каква е общоприетата дефиниция за хронична тазова болка? Нециклична болка с продължителност повече от 6 месеца, локализирана в таза, коремната стена под пъпа, лумбосакралната област или горната част на бедрата и е достатъчно силна, за да причини функционална неспособност или необходимост от медицински грижи. Тоест, най-общо можем да кажем, болка е локализирана под пъпа, с продължителност повече от 6 месеца, ние можем да приемем, че това е хронична тазова болка. Защо хроничната болка е толкова различна? Всяка болка, знаем от патофизиологията, е резултат от стимул, причина и отговор. При острата болка отговорът съответства на стимула. На практика ние не можем да съществуваме без остра болка. Няма как да се пазим ние от всичките опасности, които ни окръжават. При хроничната болка отговорът на болевите стимули не съответства на причината. Той може да е неадекватен, може да продължава след като стимулът е премахнат и отговора, което всеки ден изпитваме и се повлиява допълнително от реакцията на пациента към болката и особено важно реакцията на близките на пациента към болката. Всеки ден вие се сблъсквате с недоволни роднини, пациенти, че не сме им помогнали. Това е характерно за хроничната болка. Тоест, ако острата болка е симптом на налична тъканна увреда или заболяване, при хроничната болка самата тя се превръща в заболяване. Затова е толкова важен въпросът, който се разглежда в момента. Хроничната болест, освен че влошава изключително много качеството на живот на даден пациент, той го прави неработоспособен и така нататък. Няколко епидемиологични данни за хроничната тазова болка. Една пета от жените на възраст в САЩ, на възраст между 18 и 50 години, се оплакват от хронична тазова болка. В Обединеното кралство това е 24% от жените, а в Нова Зеландия почти една четвърт от жените са с хронична тазова болка. Около една трета от посещенията при гинеколог са заради тазовата болка. Една пета от хистеректомиите се извършват заради хроничната тазова болка.
Една трета от лапароскопиите се извършват заради хроничната тазова болка. Сами разбирате, че след като е обикаляла всичките наши кабинети и не е получила облекчение, тя ще дойде при вас. Ще търси алтернативен начин да и се помогне. А тези жени действително страдат. Каква може да бъде етиологията на хроничната тазова болка? Искам много добре да запомните, че това, че е жена и има болка под пъпа, не значи, че това е гинекологична причина. След малко ще видим. И така, освен гинекологичните причини, заболяване на гастроинтестиналния тракт е първата по честота причина за хроничната тазова болка. Заболяване на отделителната система, заболяване на мускулоскелетна болка, преди всичко свързана от травми, свързани с раждането, и не на последно место психосоматична болка. Тези пет са основните причини за хроничната тазова болка при жените. Този слайд много ми е любим, поради това, че много ясно демонстрира каранията между трима специалисти, защо е боли тази жена. Става дума между гинеколог, уролог и гастроентеролог. Когато има някаква малка причина, примерно някой преди 10 години казал на жената, че има някаква малка миома, веднага всички казват, ето това е причина за хроничната тазова болка. Това далеч, далеч не е така. Вижте как са подредени причините за хронична тазова болка. На първо място това са гастроинтестиналните причини. На първо място това е синдрома на раздразненото черво. На второ място това са уринарни причини, на първо място от тях това е интерстициалният цистит и на трето място едва са гинекологични причини. Трябва да запомним, че почти повече от една четвърт от жените имат повече от една диагноза. Какво искам да ви кажа с тези неща? Когато видите една жена с хронична тазова болка, да не се фокусирате само върху вътрешните и гениталии. Има и други неща, от които може да я боли. Пет въпроса, които според мен трябва вие да зададете, за да изясните за какво горе-долу става дума. На първо място, циклична или нециклична е тази болка. Тоест, има ли отношение към менструалния цикъл или не. На второ място, има ли връзка с сексуалната активност? В смисъл, болки при полов контакт, наличие на нов сексуален партньор. Това също трябва да я попитате жената. Третия въпрос е, отзвучават ли оплакванията след дефекацията? Промяна в оплакванията след дефекация неминуемо трябва да ви доведе до мисълта, че най-вероятно става дума за синдром на раздразненото черво. Особено ако има промяна и в характера на изпражненията, наличие на слуз в изпражненията и така нататък. На четвърто място това са симптоми от страна на пикочния мехур. Симптоми на неотложност и болка при уриниране. Това, което ще ви насочи вниманието към интерстициалния цистит, едно много често страдание при жените. И петото това са операции, особено в малкия таз, раждания, начин на раждане, травми, психически и физически. Особено психическите травми също могат да бъдат причина за хронична тазова болка. И така, кои са най-често поставените диагнози при хронична тазова болка? На първо място ендометриоза. На второ място адхезивна болест вследствие на различни оперативни интервенции в областта на малкия таз. На трето място синдром на раздразненото черво. И четвърто това е интерстициалния цистит. Така, като гинеколог ще ви представя най-честите причини за циклични и нециклични болки.
от цикличните дисминореята, за която ще стане дума малко по-късно, и овулаторната болка, а от нецикличните ендометриозата, тазово-възпалителната болест, адхезивната болест, тумори на яичника и все по-често напоследък, което ще стане дума и в презентацията на доктор Томова, това е pelvic congestion синдром, това е синдрома на застойния таз, да го кажем. Това са най-чести причини от гинекологична гледна точка. И ще се фокусирам върху най-честите причини за нециклична хронична тазова болка. Това е ендометриоза. За ендометриоза ще мислите винаги, когато имате следната триада от симптоми. Болка, изразяваща се в хронична тазова болка, дисменорея или диспариония, т.е. болка при полов контакт. На второ място стерилитет. И на трето място неправилни маточни кръвотечения. При наличие на тази триада много е вероятно, че става дума за ендометриоза. И виждате каква е картинката при една тежка ендометриоза. Това е матката, това са сраствания на околни структури към нея. Това е тук яичник с наличие на една шоколадова киста. Сами разбирате, че няма как тази жена да няма болка. Това е основната гинекологична причина за нециклична хронична тазова болка – ендометриозата. От казаното до тук стана ясно, че хроничната тазова болка е трудна за диагноза, трудна за повлияване, трудна за лечение, което води до фрустрация на пациента и лекаря. И много често пациентите решават, че единственият начин да облича своето страдание е да се обърнат към хомеопат. Тоест това е една безкрайна, една много голяма група от пациенти, които потенциално ще ви посетят вас. След като казахме няколко думи за нециклична хронична тазова болка, искам сега няколко думи да поговорим и за цикличната тазова болка. Става дума за дисменореята или болезнената менструация, нещо с което вие би трябвало много често да се сблъсквате. Дисменореята е най-често срещаното гинекологично оплакване при менструиращи жени. Това е най-честа причина за отсъствие от работа или от училище. Честотата зависи от възрастта, но се счита, че до 70% от момичетата до 17 годишна възраст съобщават за дисменорея. И всичко това е съпроводено с едни огромни икономически загуби, свързани с неупражняване на професията, неходене на работа, недостатъчна трудоспособност. И така, когато говорим за дисменорея, трябва да много ясно и категорично да отграничим двата вида дисменорея. Първична или есенциална или функционална и вторична или симптоматична. Това са две различни болестни състояния, на които ние трябва много ясно да разграничим. И така, какво стои в патофизиологията на първичната дисменорея? Това е повишение синтез на простагландини в ендометриума, което води до контракция на маточната мускулатура и вазоспазъм, което от своя страна повишава вътре маточното налягане, дразнят се нервите в кухината на матката, което се възприема като болка. Отделно повишеният синтез на простагландини в ендометриума води и до повишен синтез на левкотриени на простагландин Е2, което води до сенсибилизация на нервните окончания в маточната кухина и допълнително увеличава болката. Тоест, с две думи, при първичната дисменорея в основата стои повишения синтез на простагландини. Какви са характерните особености на първичната дисменорея? Дисменорея има само когато има овулация. Жените с ановулаторни кръвотечения нямат дисменорея. Първичната дисменорея започва след
установяването на овулаторните цикли, т.е. 6 до 12 месеца след появата на първата менструация. Това, което е много характерно, болката започва при първичната дисменорея около един ден преди получаване, преди очакваната менструация и постепенно намалява с менструалното кървение. Има белези на наследственост, но също така първичната дисменорея е по-честа при депресивни пациенти и такива с хранителни нарушения. Тоест, при първичната дисменорея болката е протоминиална, т.е. започва преди очакваната менструация. Каква е характеристиката на болката? Болката е стягаща и коликообразна в долната част на корема и горната част на бедрата. Разпространява се към вътрешната повърхност на бедрата. Това е тъй наречената спазмодична дисменорея. И това, което е много характерно, първичната дисменорея обикновено се съпровожда с придружаващи симптоми. На първо място това е гаденето и повръщането, диарията, болката в гърба и бедрата и виждате всички останали изброени придружаващи симптоми на първичната дисменорея. Вторичната дисменорея или тъй наречената симптоматична дисменорея. Ендометриоза и аденомиоза, това са почти едно и също заболяване. Тазово-възпалителна болест, миома или ендометриален полип. И много важно, което много често пропускаме да питаме нашите пациенти. Наличие на вътрематочна спирала. Много често интраутеринните песари или тъй наречените вътрематочни спирали се съпровождат с изразена вторична дисменорея. Тъй, че ако имате подобна жена с вторична дисменорея, питайте за наличие на вътрематочна спирала. Така, каква е характеристиката на клиниката на вторичната дисменорея, по която ние можем да я отличим от първичната? Това, което е характерно, че болката започва след началото на менструалното кървене и продължава един до два дни след това. Докато при първичната са, спомните какво казахме, преди настъпването на менструалното кървение е болката. Болката е тегнища, разположена в кръста, това е тъй наречената конгестивна дисменорея и се съпровожда обикновено с подуване на корема, тежест в таза, т.е. други по-не толкова специфични характеристики. Какво е лечението на дисменореята? Дисменореята може да се лекува по нефармакологичен начин, чрез промяна в начина на живот, с приемане на различни витамини, хранителни добавки, билкови продукти, акупунктура и, не на последно място, хомеопатия. Как фармакологично може да се повлияе дисменореята? На първо място с неспецифични възпалителни средства и хормонално лечение. Тук, когато става дума за лечение на дисменореята, става дума за лечение на първичната дисменорея. Вторичната дисменорея се лекува в зависимост от това каква е причината. И така, основното лечение на първичната дисменорея, това е нестероидните противовъзпалителни средства. Те са ефективни в огромен процент от случаите. Ясно е, те инхибират продукцията на простагландини, които стоят в основата на първичната дисменорея. Приемът им трябва да започне един ден преди започване на болката и да продължи около 1-2 до 3 дни след това. Предпочитана форма на приложение с опозиториите. И не трябва да забравяме, че нестероидните противовъзпалителни средства имат характерни осложнения, противопоказания и странични ефекти, които всички вие много добре знаете. Тоест, много често се получава така, че идват при вас пациенти и вие преди да започнете да ги лекувате с хомеопатия, назначавате спазмолитик при една първична дисменорея, нищо няма да помогне. Обикновено идват и казват, изпих един тон спазмалгон и нищо ми няма. Нямам файда. Няма да има.
Основното лечение на първичната дисменорея, това са нестероидните противовъзпалителни средства. Втората линия за повлияване на първичната дисменорея, това е приложението на комбинирани орални контрацептиви. Сами се досещате защо? Защото приема на комбинирани орални контрацептиви води до блокиране на овулацията, а както стана дума в начало, болезнени са само овулаторните менструални цикли.